Нашият живот в този свят е само временен. Ще се изправим пред Бога в момента на нашата смърт, Евреи 9 часа и 27 минути. Лошата новина е: човечеството е впаднало състояние. Първият мъж и жена, създадени от Бога, живееха в Едемската градина. Те бяха създадени по Божия образ, притежавайки самосъзнание, интелигентност и святост. Битие 1 часа и 26 минути. Те бяха в добри отношения с Бога, докато не нарушиха Неговата заповед да не ядат от дървото за познаване на доброто и злото. Поради тяхното непослушание проклятие дойде върху света и грехът влезе в човечеството. Битие 3. Всеки човек, роден след това, наследи грях и покварена природа. Римляни 5 часа и 12 минути. Божието Слово заявява, че всички са съгрешили и са лишени от Божията слава. Римляни 3 часа и 23 минути, а заплатата на греха е смърт. Римляни 6 часа и 23 минути, втората смърт в огненото езеро. Откровение 2.0, 1.4-1.5. Нашата душа е безсмъртна и поради нашата греховна природа и неспособността ни да се изкупим сами, сме изправени пред вечна присъда в ада. Нуждаем се от Спасител, който да изпълни Божието изискване за праведност и святост. Евреи 1.0, 1-5. Добрата новина е: има само едно име и един път, дадени под небето за изкупление, прошка и помирение с Бога. Бог е дал само едно име, чрез което хората могат да получат спасение. Деяния 4 часа и 12 минути. В името на Исус всяко коляно ще се преклони и всеки език ще изповяда, че Той е Господ. Филипяни 2, 1-0-1-1. Той е пътят, истината и животът. Той е обещаният Спасител на човечеството, единородният Божи Син, вечен и Създател на всичко. Божият Син беше открит като Син човешки, въплъщение, за да умре на кръста, смърт и да възкръсне отново, възкресение. Неговото тяло, принесено в жертва, и неговата непорочна кръв, пролята на кръста, станаха веднъж завинаги жертва за изкупление, прошка и помирение с Бога. Ние сме спасени чрез Божията благодат, чрез вяра в Господа Исус Христос и Неговото Евангелие. Отвърнете се от лъжливи вярвания или греховни начини на живот. Вярвайте в Бога, като приемете Неговия единороден Син, Исус Христос, като ваш Господ и Спасител. Напълно се доверете на благодатта на Неговото Евангелие, спасителното дело на Бога чрез Неговия Син, въплъщение, смърт на кръста и възкресение. Молете се искрено. Наш Отче Боже на небесата, приемам Твоя единороден Син, Исус Христос, като мой Господ и Спасител. Господи Исусе, доверявам се на Твоето Евангелие на спасението. Царувай в живота ми и ме преобрази чрез силата на Светия Дух. Господи, благодаря Ти за Твоето обещание за вечен живот и Неговото изобилие. В името на Исус. Амин. Истинската вяра дава пълна увереност в спасението. Бог е обещал вечен живот чрез вяра в Исус, 1 Йоан 5, 9-1-3, и няма да се изправим пред съда на втората смърт, защото сме преминали от смърт към живот, Йоан 5, 2-3-2-4. Макар нашето физическо тяло да умре, Бог ще го възкреси отново, който вярва, никога няма да умре вечно, Йоан 1-1, 2-5-2-6. Бог държи бъдещето. Никой не може да ни отнеме от Неговата могъща ръка, Йоан 1-0, 2-7-2-9. Нищо не може да ни отдели от Божията любов в Христос Исус, Римляни 8, 3-5-3-9. Божият Дух живее и остава в нас до завръщането на нашия Господ Исус Христос, Ефесяни 1, 1-3-1-4. Божието желание за теб като Негово дете и християнин. Бъди кръстен в името на Отца, Сина и Светия Дух чрез потапяне във вода, Матей 2.8, 1.9. Расти в благодат и в познанието на нашия Господ Исус Христос. Остани в Него и в Неговите думи като доказателство за твоята вяра и любов към Бога, Йоан 1.5, 5, 7, 10. Моли се, Матей 6, 6-7, учи от Библията, Матей 1.1, 2.8-3.0, Йоан 17 часа и 17 минути, и бъди в общение с други християни, които се покланят на Бога в дух и истина, Йоан 4, 2-3-2-4.